Здравейте, аз съм Шаро Хексас, мен е Габи и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Боже мили, нямам пари да закупя и най-ефтината къща. Ако можех да пробвам някакъв промокод, щеше да бъде много хубаво. Но за жалост не мога. Но вие може да използвате нашия промокод пакта за 10% отстъпка в OZON.BG. Също така, ако си закупите от моите тениски, може да използвате и кода върху тях. А ние днес ще извършваме обществени поръчки. Така. Къде е къщата? Защо за бога има само гараж? Оу, не! Това гараж ли е? Сметище ли е? Елате и разберете. Мале. По-голяма кочина не бях виждал. Дори не мога да изкарам колата. Поне вътре мога ли да я местя? Да. Супер. Ами, вадим парцала, само това имаме и започваме да търкаме. Еми, отиваме в другата стая, която е нещо като работилница. Остана само вратата. Къде по-точно обаче? Чакайте. Ето тук е мръсна някъде, не знам. И готово, почистено е. Готови сме на 100%. Явно това, че вратата е била мръсна от тази страна, ми го е зачитало и за тази, защото и тук сега ми стана на 100%. И за това почистване получавам цели 8000 долара. Ако наистина беше така, аз не само гаражи щях да чистаме и туалетни. Охо, сега се прехвърляме към една малко по-интересна къща, където няма да чистим само, ами ще и боядисваме. О, не. Знаеш ли, че аз обаче чувам едно нещо много прекрасно, което няма да ти хареса? Какво? Ей, сега ще видиш. Така, готова ли си? Да. Опа. Грешна стая. Нищо, дайте да я почистим. Пише Mount Devices. Чакай малко, бе. Как мога да монтирам полилей, като вече го има? То не ми дава да го продам, това е проблема. Нямам такава опция, а сега трябва да заменя той нещо. Как се заменяше, бе? А, да. Аз вече съм забравил толкова време, не съм слагал контакти, че... сега какво беше? Жичка. Болче. Така. Вкарваме навътре. Сега тези двете. Това и последният. Сега, както виждате, ми дава за полилея, само че понякога ми дава... Аха, ето така. Уоу! Просто замених кружка. Или трябва всичките да заменя? Всичките. Как обаче? Защо не ми... Аха, ето така. Готово. Я да светнем, за да видя кои работят и кои не. Тази не работи.
И ето тази. Така. Това не го правете, докато лампата свети да слагате кружки. Аз си го позволявам, понеже игра. Сега... трябва да боядисаме тази стая. И вуаля! Чакай сега. Избирам ето тази стая. От тук ли се чува? Точно така! Това са твоите приятелки хлебарките. Следователно и твоите. Не. Аз приятели насекоми нямам. Оле-ле, хайде влизайте. Кога ли ще правят играта така, че да не се клати толкова много тази прах смукачка? Оле-ле, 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 колко много. Ужас. Това да те полази докато спиш. Направо ще е толкова красиво. Мале, то прах смукачката ще се задръсти. Няма що. Така, колко останаха? Едничка? Друга ли има ли? Ами мисля, че не. Вадим парцала и да чистим. Трябва и да боядисам стената в бяло. Само че, понеже тя не извършва никакви действия за момента, така че заповядай, този път ти ще боядисваш. Хлащай мишката и започвай, момиче. Не съм ти момиче. Добре. Прислужницо. Може да боядисваш по 4 наведнъж. Да, да. Ама имаш? Нямаше. Имаше. Нямаше. Не, просто ти си инвалид и не можеш да оцелиш стената. Тихо. То не иска, а не иска. Ама... вау. Тихо. Със сигурност няма да й дам да игра игра като CS, например. Последни две парченца. Уху! Боядисва като инвалид, но няма значение. Да започваме тази стая. Аз ще оправя, за да приключим малко по-бързо с нея, защото е наистина много мръсничка. Але, хоп и готово. Ами, останаха ни две стаи, като това тук е банята. И тя е ужасяващо мръсна. Се едно трое живе. Добре, кажете ми как човек може да се изкъпе в такава мръсотия. Той по-скоро ще се нацапа още повече. Оу май гад! Тук никога не бих дошъл на туалетна.
така. След като сме готови с това, и подът също трябва да бъде сив. Така че ето тук и този. Така. Вуаля! Еми, мисля, че комбинацията стана доста по-добре, отколкото ако ги бях редувал. Тук почти не се забелязва това зелено, понеже има доста уреди. А пък от тази страна бялото седи по-скоро. Той е сиво, но мен малко ми прилича повече на бяло. Така че, няма нищо. Плюс че, да, знам, че няма, нека си седи така. Плюс че и мивката с тези петънца стои добре на тази стена. И ние сме почти готови. Остана ни само ето тази стая, която предполагаме офис. Този човек май на излизане много се ядосва, щом така е захвърлил стола. Дайте да му го оправя. Готов съм и с тази стая, но имам още нещо за правене. Какво е то? Да, да бълисаш коридора, очевидно. Опа! През това място минах най-много пъти и не забелязах, че трябва да го боядисам. Но и по-добре да не го бях боядисвал май. Ох, този път съм готов. Благодаря ти, че ми каза, защото аз ще тръгна и да обикалям по двора да гледам какво трябва да се прави. За тази задача получавам 21 000 долара. Което значи, че съвсем спокойно мога отново да започна да купувам къщи и да ги оправям. Само че, знаете ли какво забравих аз? Че имам ето това бунгало, където бях първоначално и за него съвсем забравих, така че следващият път ще оправим него. Това ще бъде всичко за днес, надявам се клипът да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай бай!